Здравейте! Днес искам да ви представя една класическа рецепта от домашната кухня. Пиле с грах. Чудна вкусотия. Това ядене, като всяко народно блюдо, се готви по различни начини. Днес ще го покажа в тенджера. Сега, започвам с нарязването на кромит лук и моркови. Преди да довърша, ще затопля олиото. 3-4 супени лъжици мазнината. Слънчогледово олио. Ето тук, сега ще подправя с черен пипер и с сол. Аз използвам пилешки кълки, защото най-много ми харесват. Може и горната част от бучето, бяло месо, каквото пожелаете, но отдавна вече е история времето, когато взимахме цяло пиле, режеме на 8 парчета, слагаме крилца и аромата на яденето идва от поправките. В случай използвам мелничката на котани с черен пипер. Те имат и много хубав микс от няколко вида черен пипер. И сега за вълшебния аромат. Една прекрасна подправка. Сладък червен пипер. Отново марката е Котани, няма да е друга. Червеният пипер е най-българската подправка, която дава аромат на 90% от нашите госби. И когато е от подбрани сортове чушки, изсушен и съхранен правилно, яденето няма как да не се получи вкусно и ароматно. Сега, понеже червеният пипер може да прегори, веднага приготвям лъжицата с червения пипер и малко вода. Сипвам, броя до 3-4 и веднага разливам с вода. Една супена лъжица. Сега ще видите как. Подреждам кълките и започва задушаването. Остава само да посоля и да сложа още една ароматна подправка, характерна от древността, позната по нашите земи. Става дума за дафиновия лист. Ей така, по 2 кълки в порция или по 3, според апетита и възможностите на всеки. Виждате, течността е под нивото на кълките. Това е процеса на задушаването. Готвене в малко количество течност. И е време да отворя пикчето с дафинови листа. Те придават тържественост и дълбочина на вкуса на всяко едно ястие. Чудна подправка, ползваме в не една и две трошии. Показал съм вече и когато е запазена, аромата после остава в ястието. Ами остана солта. Като начало една чайна лъжичка. Това са моите разбирания за 4 порции, да не пресоляваме яденето. След 10 минути задушаване слагам 1 кг грах. Това е за 4-5 порции. Има теории, че грах и домати не се слагали по едно и също време. Може би днесните сортове грах и домати са различни от вчерашните. Така че аз ги слагам едновременно и нямам никакви притеснения и не съм имал. Или доматено пюре. В случай имам половин консерва от 400 грама, т.е. около 200 грама пасирани, скълцани домати. Сега може да долея още малко вода, за да продължи задушаването. Не повече от половин литър може би е течността. И вече оставяме 20-30 минути, хубаво да се сварят съставките, за да сложим накрая и ароматните подправки. Време е да надникнем в тенджерата, за да видите това, което виждам и аз. Винаги аромата на пиле с грах е един, но той трябва да бъде допълнен. Сега, преди да преценя дали ястието е готово, опитвам. Малко сол и пипер обаче. Липсва ми лютивината. Сега ще смеля. И характерните подправки за това ястие от незапомнени времена са копър и магданоз. Аз да ви кажа, пресни подправки като магданоз и копър използвам
само когато са от българската земя. Тези вносни 10 стръкчета за 2-3 евро не ги признавам. Любимата марка отново е тук с прекрасно изсушени връхчета копър. Наистина, като опитате, когато се смеси с вода или с олио, все едно току-що набран копър имате. Само вижте свежестта, цвета. И с магданоза нещата стоят по същия начин. Наистина все едно е прясно набран от градината. Вижте. Иначе аз като си суша копър вкъщи, винаги става мътно-зелен. Хайде от него. По една чайна лъжичка. Напълно достатъчно. А който си има градинка, слага пресен копър, нямам нищо против. Който с каквото разполага. И сега, накрая, остана да добавим масло. Ей така 2 парченца. Не е задължително, но е препоръчително. Но ястието, виждате, е с повечко вода. Това е добре. Следователно, за да се оплътни и да станат по-концентрирани вкусовете, трябва да го сгъстя. Това може да стане с обикновено пшенично брашно, което смесвам с малко вода. Като начало една супена лъжица е брашното. Ако е необходимо, ще сложа още. Правя кашичка. Не го слагам директно, защото ще стане на бучици. Имам предвид не разтворено с вода. И понеже брашното не е пържено, трябва 2-3 минути, за да изчезне аромата на сурово брашно и ястието да е готово. Ами това е. След малко се приготвяме за сервиз. Любимо е. Любимо е. Сега да видим вкуса как е. Общо взето с лъжица ли, с вилица ли. Най-добре и с двете. Обикновено си топим хляба в соса. Гръха е сварен. Няма никакви проблеми. Подправката. Това е най-важното, освен готварската техника. Всъщност и двете са важни. Вече знаете кои подправки може да ползвате за традиционните български гозби, за чуждите ястия, изобщо за различни кухни и стилове. Български ястия от народната ни кухня. Това е за днес. Всичко хубаво и до нови срещи!